Подариха ми го за рождения ден, той беше на 8 август. Бебета, не си пишка. Беше на 8 август. Той хамчето е роден на 8 юни. На 8 юни е роден. Ох, мука му е дупито. Не снимай тапа. Може да пишка, нищо. Той вече стана на 3 месеца. Обича да си гръзе клетката, така мисля, че ще се измъкне. Сега ще ви покажа само едно от тръкчетата, които той може, момченце. Само едно, може и още много други. Но той може да се държи за клетката, буквално това. Той значи така, идва, качва се на тази купчина по стената и горе идва и си играе. Закача се понякога и за 4 крака. Ма най-любимото му е на 2 ръце. Чакай, крака. Лапи. Как се казва? Пишете в коментарите как се казва на хамстерите, на крачетата и ръчичките. Пишете ми в коментарите, аз сега се замислям. Вижте колко са му жълти само зъбките. Ето, вижте ги. Той не ми дава да ви покажа, ама вижте. Колко са му жълти зъбчетата. Айде бягай в този тунел. Тук има поилка. Храничка съм му сложила. Тия бисквити са най-любимите ever. Това са ми любимите бисквитки ever. Не, имаме още работа след. Сега ще ви покажа. Влизай тук, ще ми е най-лесната храна. Сега ще ви покажа къде го слагам, за да може да му почистя дома от триците да му чиста. Аз не искам да ги правих, не ги чистих. Вижте бебчето. Буркано, ти се го взеле! Преди го слагах в аквариум, който се щупи. Вижте. Прилича на тия Да, пишкам. Не го гледайте. Това не е за вас. Ето. Да. Прилича на сфера от тия на вещиците. Деца гледа бъдещето, ама това не е неговото. Това не е неговото бъдеще, спокойно. Бебче, къде ще правиш най-големите манджурлъци пред камерата? Айде бързо, айде. Добре, фенове, това беше от мен и Лайти. Надявам се видеото да ви е харесало. До нови срещи!